Квантова медитация, законът за баланса. Затворете очи, отпуснете се и навлезте дълбоко във вътрешното си пространство. Там е тихо, там е спокойно. Потърсете своят образ. Вижте го. Това е сегашната версия на вас самите. Забележете какво представлява. На колко е години? Какво прави? Как се чувства? От какво се нуждае? Сбъдва ли своите мечти? Живее ли своят живот? Приближете се. Прегърнете го топло. Без осъждане, без критика. Приемете всичко, което виждате, без да анализирате. Пуснете потока на живота да минава през вас. Свържете се със своето безсъзнателно. Вие днес сте във вашият вътрешен свят да осъзнаете дълбокият закон за баланса. Законът за вземането и даването. Един закон, който ни учи, че Вселената е абсолютно справедлива и никога не прави грешки. Всичко е в синхрон, всичко е в хармония. И винаги на правилното място. Погледнете пак вашият образ. Той е точно такъв, какъвто трябва да бъде, за ваше благо и за благото на другите. Представете си, че се намирате в центъра на вашият свят. Около вас е мрежа от светлина. Мрежа, която ви свързва с всичко съществуващо тук и сега. И дайте си сметка, че няма нищо случайно. Вие сте точно такива, каквито трябва да бъдете. Наблюдавайте мрежата, която ви обгражда. Вземането винаги е равно на даването. Вселената не допуска грешки. Нашето съзнание не разбира това, защото е ограничено и не вижда свързаността. То не вижда мрежата, която ни обгражда. То не вижда мрежата, която вие виждате сега. Вдишайте. Представете си потокът, който минава от пръстите на левият ви крак, нагоре по цялата лява страна. Това е приемането. Издишайте. С внимание към дясната си страна. И наблюдавайте потокът, който се стича от връхчето на главата надолу по цялата ви дясна страна, чак до дясното стъпало. Наблюдавайте двата потока.
Каква е водата на реката там? Тиха ли е реката? Бурна ли е? Има ли блокажи? Доверете се на себе си. Доверете се на потока. И първото, което усетите, е вярното. Не анализирайте. Не се съмнявайте. Влезте в потоково състояние. Състояние на празната чаша. Състояние на приемане на информация. Дишайте пак. Усетете цялата си лява страна. Вашата приемаща част. Издишайте. Усетете цялата си дясна страна. Вашата даваща част. Вие все още сте в центъра на светлинната мрежа. Мрежата, която ни свързва всички в едно цяло. И оттам сега насочете внимание към вашата дясна част. Даващата част. Какво виждате там? Потърсете тази част. Частта, която дава във вашия живот материални блага, любов, внимание. Вижте образа ти. Какво представлява? Как се чувства? Има ли съпротивление в тази част? Как я усещате? Тя съпротивлява ли се да дава? Да дава любов? Да дава от себе си на света? Да се споделя? Да се изявява? Да се себе реализира? Да се твори? Да се пресъздава? Кажете й: здравей, моя част. Ти си много важна част за мен. Благодаря ти. Приближете се, прегърнете я, благодарете и заредете я с любов, топлина. След това обърнете внимание на лявата си част. Лявата половина от вас, която приема от света материални блага, любов, приема ситуации, хора, обстоятелства такива, каквито са. Какво представлява тази ваша част? Как изглежда, как се чувства? Наблюдавайте я. Има ли съпротивление в нея да приема? Може би си мисли, че не е достойна. Може би си мисли, че не заслужава. Може би си мисли, че ще се справи сама. Прегърнете тази ваша част. Кажете й: здравей.
Ти си важна част от мен. Благодаря ти. Сега вижте своето съпротивление. Намерете го в тялото. Съпротивлението да вземате или да давате. Защо не може да вземате? И защо не може да давате? Навярно си мислите, че не сте достатъчно добри, че не сте достойни. Навярно съществува във вас страх. Страх, че ще бъдете изоставени. Няма да бъдете достатъчно оценени или обичани. Какво е вашето съпротивление? Какъв образ има? Как го виждате? Наблюдавайте го като цвят, образ, температура. Къде в тялото се намира вашето съпротивление? След това го поздравете. Здравей! Виждам те, приемам те, признавам те. Осъзнавам, че ти си мое творение. Осъзнавам, че аз съм твой създател. Осъзнавам, че ти не си аз. Аз не съм теб. Ние сме две различни неща. Благодаря ти за защитата. Аз зная, че ти искаш да се чувствам добре. Че ме защитаваш, че ме пазиш. Но днес, по моята свободна воля, аз желая да те трансформирам. И те трансформирам. Трансформирам те в светлина. Трансформирам те в лекота. Трансформирам те в мой приятел. Заедно да сбъдваме себе си. Аз заслужавам. Аз съм достоен човек. Аз заслужавам здраве, заслужавам изобилие, заслужавам любов, заслужавам благодат, заслужавам пари. Аз заслужавам и мога да получавам. И колкото получавам, толкова давам на света. За мое благо и за благото на всички други. Аз избирам да се споделям, да се изразявам, да се реализирам, да се претворявам. Аз избирам да живея себе си. Аз избирам да давам. Аз избирам да живея в лекота, като се доверя на абсолютната мъдрост на Вселената.
Наблюдавайте вашето съпротивление. Как се променя. То вече е светлина. То вече е част от вас. Той е ваш приятел. Той е ваш помощник. Той е ваша лекота. Той е ваша свобода. Сега кажете днес: аз съзнателно избирам да събера двете свои части в едно. Моята даваща част и моята приемаща част. Днес аз съзнателно избирам да бъда в баланс и да бъда в своята цялост. За мое най-висше благо и благото на всички около мен. Представете си как в центъра на вас двете ви части се събират в едно цяло. И живейте тази цялост. Напълнете се с енергията. Препълнете се и останете в това състояние. Насладете се на себе си. След това отворете очи и бавно се върнете тук и сега. Осъзнали великата истина на баланса.